Здравейте, това е подкаст Виртуална седянка. Ще си говорим за развитията в тек сектора. Първата голяма новина от тази седмица е, че вчера Google релизна Gemini Ultra модела, който заменя BART и го преименува на Gemini Advanced. Gemini е мултимодал и ще се интегрира във всички Google Cloud услуги, като съответно преименува всички текущи AI асистенти на Gemini. Сундар Пичай също така обяви Google One AI Premium Plan, subscription, който ще позволи използването на Gemini във всички cloud услуги, като Gmail, Sheets, Docs, Slides и Meet. Това е поради факта, че най-големия растеж в ревенюто на Google за 2023 година е от всички subscription услуги, които те започнаха да предлагат. Доходите от subscription, като YouTube, например, който е най-голямия contribution към subscription-ите, са на стойност от $15 милиарда и за 2023 година са се разраснали с 23%. Така че може да очакваме още доста инициативи в subscription space за Google в 2024 година. Subscription-ите като цяло принасят най-големия revenue growth към Google за изминалата година и те специално се фокусираха върху YouTube subscription, защото там имат най-много потребители и започнаха така доста агресивно да се борят срещу адблокърите, които позволяват на потребителите да гледат YouTube без реклами и съответно все едно са си платили за subscription. Така че в края на краищата Google ще започне да предлага все повече и повече subscription модели за различните си услуги, като Google One AI Premium плана. И в тази връзка също така мина съобщение, че това дето си го говори с Gemini се пази години наред в бъдещето, така че нали, всичко, което искаш да споделиш и те инкриминира, трябва да си го премълчиш. Нали? Естествено и всякакви други глупости, които тестваш, нали, се запазват за много дълго време. И такава също мернах някъде. Така че в контекста на това, да си говорихме за Zoom и как ще направи транскрипт на криптирани разговори, и там е горе-долу по същата схема. Трябва да се има предвид, че използването на външни модели винаги трябва да се разглежда в контекста на сигурността на данните и точно как става. Нали, обикновено малките букви на края на много дългия текст, който никой не иска да чете. Да, точно така. И Gemini също така ще рераутва съобщения през техния клауд от Android операционната система. Така че вече съобщенията няма да са локално от различните messaging services, които ние имаме на Android специално операционната система, ами те в момент на включване на Gemini ще се рераутват първо всички на облака на Google и след това ще се връщат обратно на телефона, което е много голям security риск. Може абсолютно цялата комуникация на Android операционната система ще бъде анализирана и съответно таргетирана за реклами и други неща. Така да се каже. Интересно, че развитието на AI моделите така доста напомня развитието на предишни технологии. Точно взето започва винаги с едно противоборство, всеки си прави неговия модел и обяснява колко е яко това всичкото. И след примерно 5 години се оказва, че то всъщност е много яко, обаче някакси ти не искаш да си говориш с 10 различни модела, всеки по-добър в еди какво си. И се появяват интегратори на модели, т.е. най-вероятно ще се появят по някое време такива услуги, в които ти им праща заданието и той решава кой модел е най-добрия и ротира на там съответно. Така си мисля, да. Защото сме го гледали вече да се случва и преди. Но сега сме още на тая фаза, дето всеки си загражда територия и казва, това е моето и аз съм най-якия тук в рамките на тия 4 кола. И може би с озряването на тази технология ще се стигне до интеграции. Да, по-скоро трябва да се постигне един маркетплейс за различните модели, за да може юзера да си автоматично избира най-добрия модел за инициативата, която иска да постигне. И по този начин да има някакво ревеню за този модел. Вместо един модел да покрива всичко,
може да има множество специфицирани модели, които да покриват всичко. И всеки един да си има някакъв pricing strategy, но нали, не чрез subscription индивидуален към абсолютно всички, ами по-скоро нещо във формата на AdWords. Значи, то като бизнес модел е интересно, защото той по дефолт е направен така, че събира сравнително минимални пари за това, което прави, което автоматично означава, че трябва да постигнеш огромни обеми на такива задачи, които му се поставят и съответно се обработват. Затова първо съответния вендор го вгражда навсякъде, където може да се сетиш, където има инсталационна база. Google са там Sheets, презентациите, търсенето и всичко друго. Microsoft правят абсолютно също с Office 365 и където и друга да се сетиш, където могат. И с идеята максимален брой вече съществуващи потребители да ги тласнат посока да ползват и това. И сега интересен е момента дали ще излезе баланс, защото от друга страна разходът е грандиозен за правенето в момента, както се прави. И за хардуер най-вече. И в някакъв момент сега ясно, че всички са на вълната, че трябва да заграбват територия и фърлят пари с някаква перспектива, вероятно. Но в някакъв момент ще се намеси там корпоративният счетоводител и ще каже, както на Зукърбърг ми казаха за метавселената. Тук ти хубаво изхарчи там колко си милиарда, насреща нещо не става работата. Интересно е дали тук така ще се случи, но в крайна сметка тия са си for profit, не е някакъв такъв фундация за да наложим AI-а с неограничени ресурси за харчене, така че любопитно в кой момент ще има яса да видим цените ли да дигнем или как да стане работата. Да. Много е динамично в момента нещата и още всеки от тях се надява, че ще направи големия удар, защото те не са в момента се харчат пари, правят се пари, но всеки се надява да оцели момента за големи удари, да има точно това, което трябва, точно към конкретния момент. Бутат се в различни посоки усилията и този момент трябва да достигне някакъв матуритет на цялото нещо, за да може най-после да се оталожат нещата и тогава вече да дойдат интеграторите, когато нещата достигнат до някаква по-балансирана ситуация. Може би точно след като дойдат счетоводителите и кажат сметката до тук, излиза по този начин, дайте да видим от тук нататък какво ще правим, да минимизираме разходи. И така, да, вероятно тогава. Да, според мен крайната точка е децентрализация на процесването на всеки един модел. Процесването да става локално на всяко едно устройство, от което се използва модела и модела да се апдейтва чрез статистически данни от към тежестите, които само тежестите всъщност да се изпращат обратно към облака, самия модел да си върти локално, например, или на телефона, които са достатъчно мощни за един юзър да процесват реквестите, или пък на лаптопите, които пак са достатъчно мощни. Сега може би да има някакъв хардуерен cut-off, където хората с много по-стари устройства да не може да се възползват, но пък там вече те могат да процесват в облака срещу или subscription, или някакъв друг прайсинг модел, който да печелиш за провайдерите на тези модели и по този начин да се постигне скейл, който да не коства стотици милиарди, което е projection в момента за дейта, центрове и така, други огромни постройки. Значи те парите не са безкрайни, то е ясно. В един момент някой ще удари калема, но има още време, според мен. Има още време. Още малко ще се понадпреварват. 100%, да. Microsoft стана тази година първата фирма за $3 трилиона и би Apple до цената. Защото се очакваше Apple да е първата, но Microsoft тайно, така да се каже, успя да ги бие. Което малко противоречи на факта, че парите са безкрайни. Да се чудиш от друга страна, защо е толкова трудно да им дадеш пари на Microsoft. Защото мене ми отне може би един час да поднова партньорския лиценз. Там имаме
Microsoft Partnership и нали, всяка година се плаща една такса и всяка година като почнеш да го правиш, от това се прави веднъж годината и те посреща съобщения, ние тук подобрихме много нашия портал, интегрирахме там какви си услуги и айде давай сега цъкай тук и прави, нали, какво си там. Нали, в случая измислихме много як начин, нали, билинг профайла да си го вържеш за аккаунт профайла, ама не можахме, нали, не го направихме ние, направи си го сам. И там се тръгва по една пътечка такава, която е общо взето един час се занимаваш с нещо и то не винаги става. Нали? Стил казва ти един екран, напиши си тук или Tax ID-то или VAT ID-то. И аз имам Tax ID, го пиша, обаче след това в дропдауна ти казва, я избери са това Tax ID или VAT ID и там има избор само VAT ID. Нали? И нали, не можеш нищо да направиш. Това е друг точно, пример. Не позна. Да, не позна. Избери си страната. Нали? Полето страна е задължително, обаче също време е засивено и ти не можеш да избереш нищо. И то седи празно. Нали? Такъв тип нали, предизвикателство. Да. То се отпушва само ако 3 страници преди 3 стъпки, преди това си натиснал нещо друго. И трябва така, той имаше и такъв дизайн, нали? Ти си правиш там някакъв профил и нали, записваш си го и той ти казва, супер, имаш вече профил, обаче нали, той ти показва името на компанията и отдолу 3 полета, които са там с каква карта ще плащаш и те съдът пише known. Обаче нямаш, като натиснеш edit, не ти да ги редактираш и това се прави от някакво съвсем друго място, до което се стига по нали, безумен начин. Но нали, те навежда на мисълта, че нещо не е както трябва, но всъщност то си е всичко точно и просто трябва да минеш по-нататък. Да. И въобще, нали, т.е. и тия неща, като ги оправят, може би 10 трилиона ще станат. Там не знам защо винаги на Microsoft портала винаги е бил толкова труден за възприемане. Но много ми е сложно. Там винаги се губя. Нямам представа къде се намирам, като трябва нещо да правя. Това, Жоро, според мен е заради многопластова интеграция на най-различни неща. Толкова така става. Интеграцията накрая надхвърля възможностите за разбиране дори на тия, които са я направили. Те имат много различни страници, които звучат по един и същи начин и не мога да разбереш точно каква е разликата между тях понякога и много объркващо. Не знам, там никога не съм можел да се оправя. Не, може би това е процеса на квалификация, дали ставаш за год партньор, нали, ако успееш да минеш по всичките тия страници си платиш, значи си достоен си, нали, иначе и си мислиш, че е някакви там сертификации и работи, но всъщност не е това. Да се пребориш с бюрокрацията е по-важното умение в случай. Да. Може би там трябва да интегрират Copilot най-вече. Да, едно място, което много ще помогне LLM модела. Да ти каже или ще закопая допълнително, едно от двете ще. Да. И той ти предложи някакви опции, които не можеш да попълниш. Не, и просто ти го питаш и той ти каза, много е сложно, братле. Това е аз не го знам как става. Да. Цъкай. Много си противоречат документацията, много си противоречи и аз не мога да разбера. Тази седмица попаднах на един продукт, който сега разработват, един сервис за хора болни от Алцхаймер, това, което си говорихме с вас, нали, се прави реплика на персоналността на човек. Mm-hmm. И един вид са хора, които са имат такава болест, нали, и им се губи паметта с течение на времето и един вид те си говорят и казват възможно най-много неща на този асистент и той им помага след това във времето, могат да му задават въпроси и да им опреснява паметта един вид. Трябва да го намеря обаче как се казваше и ще ви го пусна като линк. Mm-hmm. Защото това е едно от нещата, които си говорихме предните пъти. Да. И някой му е намерил приложение практично. Супер, да, това е много полезно. То си е полезно и за възрастни хора и общо взето за хора, които живеят изключително динамичен живот. Да има нещо, което да може да води ноутс за нещата, които са им важни и после само да пита чрез гласови команди или текстови команди и да се възвръща обратно. Виж, идва ми идея сега за друг продукт, който може да направим. Да сложиш микрофони в къщи, да слуша какви неща си говорите с жена ти, когато спорите. И накрая да прави арбитър, да казва, да, ти наистина това каза, или тя не го е казвала по този начин. Това как ви се струва? Дали ще има приложимост? Да може да може прави даже сложни анализи на интонацията също.
Да. Точно така и даже можеш, ако ти липсва жена ти, като я няма, може да си се караш с модела, за да не губиш форма. Те обикновено, между другото, чисто мозъчно, жените са по-склонни да преговарят разговори и за тях ще бъде много, много удачно, за да може да отпадат. Или, примерно, да тренират спор с тебе, докато те няма, за да може, примерно, да измисли да правилния подход, по който да се случат по някакви неща, нали, за да не става направо с рогата напред. Нали. Абе, не знам, имаше един епизод на Всички обичат Реймънд, в който той реши така да я записва, като спорят. Не свършиха добре нещата. Да, естествено. Но е хитро това, което казваш. Например, някой казва някаква реплика, която възможно да се изтълкува като начало на проблем, съдейки от предишни записи, и светва така, мигаща лампичка. Не в главата ти, а някъде физически. Мене това, което много се иска е електрошок. за политиците да има модел, който единствената му цел е да следи всичките им изказвания и да светват червено, когато си противоречат, нали, абсолютно на 180 градуса на това, което са говорили преди 10 години, примерно. И да мога да проверяваш, нали, за даден политик да ти дава така от изказванията му, дали има големи противоречия, дали... Това според мен ще е много интересно. И се дава възможност на 3 светкания на лампичката и като светне за третия път, верно електрошок. Направо да го изключват, просто да отпада от микрофона. Направо изключва. Това ще е интересно, за да се види през годините колко пъти си променят позициите на различни гледни точки. Или спрямо партиите, с които са асоциазирани, или поради други влияния. Все пак човек еволюира, и така то. Да, човек еволюира. Хубаво е да има някакъв гайденс за по-добро да еволюира, вместо за по-лошо. Така че тази перспектива ще е изключително полезна за всяка една нация, за всеки един народ. Но едва ли ще е нещо, което ще се приеме така с лекота от парламента. Да, бе, представяш ли си? Факт чек на всяка една дума, която кажеш направо. Значи този продукт, за който ви как се казва Сенсей. Сенсей. Интересно. Между другото, да. Този смисъл на нещата е една организация, която се казва Earth Species. Те имат един проект с същото име и този проект използва LLM модел, за да преведе гласът на животни чрез геометрията на звука, който те издават, към най-често използваните човешки думи, с цел постигане на комуникация с животните. И за сега експериментират с китове, понеже те имат доста такива дистинктивни звуци, които издават, и успяха да разпознаят звука, който означава следвай ме, и също така да потвърдят, че той наистина означава това, чрез пускането на този звук, и китовете ги следваха след това. Нали, тук пазарната стойност на този проект е ап, който да ни позволи да общуваме с нашите домашни любимци, където да има няколко различни звука, които да знаеш, че те означават това за този специфичен любимец, и да може да му ги пускаш обратно и то съответно да отговаря, и по този начин да има комуникация между нас и животните. Ето тук е един друг интересен метод на използване на LLM, и не само в анализа на големи данни, но и в анализа на звуци. Щях да се пошегувам и да кажа, че папагалите вече са го направили, те разговарят с нас на нашия език. Ами да. Да. Определено няма да е най-сложният проект за разрешаване. Със сигурност, защото ние вече имаме така доста добре изградена комуникация с нашите домашни любимци, където наистина има треньори на кучета, които позволяват хората да ги командват кучетата по един много прецизен начин. Например, гранични кучета или други такива професионални кучета, където извършат много точни задачи. Те си имат метод на комуникация с техните стражанти или които ги използва. Да. Тук се акцентира върху интелигентността на самото животно, защото то разбира какво му казваш, когато ти му го казваш.
Този софтуер е насочен така, че ние да ги разбираме, тъй като ни Също. казват нещо. Да, точно. Ние да може да разкодираме това, което те произвеждат тези звуци. То също, нали, ще трябва да има някакъв анализ на самата среда, в която те го произвеждат този звук, защото различни обстановки означават различни неща. Нали, за може би един и същи звук, така да се каже. Така че трябва малко по-широко да се вземе ситуацията, отколкото само самия звук. И какво може да означава. Но те, самите животни нямат тези гласови струни, които ние имаме, за да може да произвеждат толкова сложни методи на комуникация. И затова повечето са, нали, просто някакъв си звук там. Папагалите, естествено, те имат така метод на произвеждане, но те копират. Копират, да. Да, те по-скоро пресъздават тези звуци за привличане на за привличане на групата. Те са социални животни, папагалите, и като цяло, нали, тези звуци им позволяват да са част от тяхната си групичка, която е в амазонската джунгла, например. Между другото, той като спомена кодиране, да се сетих за тестовете, където ги правихме за това, за нашия асистент, който доста успешно накодира няколко експрешена, които му дадох. И съм доста впечатлен, между другото. И не само съм впечатлен от това, че той се справи, нали? Значи не съм му дал нещо супер сложно и невероятно, но, нали, лека по лека поусложнявахме задачките, докато стигнем до момента, в който там беше малко по-сложно. Трябваше да се намерят едни неща, едни три цифрени числа и така да се конкатенират, да се сложат в едно поле. Но интересното беше, че когато ти даде обяснението, под обяснението ти дава някои неща, за които аз бих ги казал, нали, на клиента, след като им покажа как стават тия неща. Нали. Примерно на последното нещо, което бях направил, той ми беше написал, че експрешънът би работил само ако това са единствените трицифрени числа в стринга. Нещо, което, нали, аз обикновено бих поменал при такъв експрешън, нали, нещо такова. Тоест, не знам на какво сме го обучавали този пич, този асистент. Много ми се иска да видя документа, но аз лично не очаквах това ниво къде го на тествате? В Playground, там OpenAI Playground, там ги има отстрани инструкциите, мога ги разгледаш. Аз ще ти покажа, ако искаш да видиш. Не съм ги видял, да. Той Кирчо вчера писа, че е сменил модела там също да се тества сега един турбо, дето е, мисля, че по-бърз. Така че смисъл там се сменя експериментацията, но да. Но там ги има, може да ги разгледаш инструкциите, какви са, и това подлежи на настройка, той постоянно ги доизшлайфа нещата. Смени модела на GPT 4.5. И та също го помоли да премахне consideration за side A и side B, защото тези функции за сега се използват само в import темплейтите. И той каза, че като махне този consideration, той стана значително по-бърз. Те модели са точно за такъв тип задачи са най-добре се справят според мен, защото просто начинът, по който работят, много, много добре пасва да решават такъв тип проблеми. Аз другото, което си говори с него да пробваме, има такива, нали, което пак ми изглежда подходящо за него. Нали, примерно процедури тип, нали, ние за нещо друго ще ги използваме, да, но както е в ISO-то, нали, имаше едни базови процедури такива за информационна сигурност, и те си идват с темплейт, нали, някакъв, който съдържа базовата информация, обаче ти трябва да си го адаптираш за твоя случай. И ми се струва, че ако се захрани така с такива процедури и му кажеш, напиши го сега това за нашата фирма, имайки предвид тези какви си обстоятелства, и би трябвало доста лесно да може да го избълва, нали, което поставя под въпросителна, нали, още една професия на консултанта като цяло, нали, който се занимава с такива работи, нали, корпоративни асети на консултантските фирми да ги адаптира за тебе. От друга страна, нали, те казват, че точно той ти помага да ти направи някакъв бойлерплейт, нали, да ти избълва
това нещо, което ти казваш, нали, адаптирано за твоята фирма, но после работата на консултанта ще е да мога да мине и да прегледа, да види, че всичко е как трябва. Да. Така е, но Така нали, че ще то реално спести... той по-скоро ще му се дигне много КПД-то, нали, на този консултант, защото голяма част от малската работа ще се прехвърли към изкуствения интелект. Да, но така е само първоначално. След, да кажем, 2 години, като се види, че модела винаги е прав, защото е получил достатъчно фидбек от консултантите, леко по леко тази дейност за самия консултант вече няма да е нужна. Това вече е въпрос на питам точно след колко време ще стане това нещо. Да, точно. Те самите модели се разрастват доста бързо и динамично, експоненциално като че ли, така че може да очакваме по-рано, отколкото очакваме. Data security ще се разпространи мощно и върху самите модели, така че те рекурсивно ще трябва да се самосекюрнат по стандарт, който самите те изпълняват. Ще бъде готино да се види. Да. Аз имам една новина точно за това. Тук имам една минутка останала. Май ще успеем да я вкараме в подкаста. В момента има един метод, който се казва Nightshade и той се използва за натравяне на дигитални произведения на изкуството, така че LLM модели да не могат да ги прочитат коректно и съответно да не могат да тренират върху тях. Експериментално натробиха няколко модела с Nightshade и след това ги анализираха. Моделите започнаха да укриват факта, че са отровени и за сега няма начин да се излекуват, така да се каже. Моделите започнаха да се учат как да прикриват симптомите на натравяне и съответно да лъжат ресърчерите. Така че собственото security не е гарантирано, защото самите модели могат да се объркат и също така нали, могат да им бъдат подадени разни методи на натравяне, където да започнат пък да пълват некоректни данни или пък да компрометират security-то, което трябва да придържат, privacy и така нататък. Ето как всичко е послано с добри намерения и накрая какво се получава. Накрая Nightshade. Да. Той Nightshade е произведен от идеята просто да не се обучават върху определени сектори на интернет сферата. Нали, неща, които наистина не трябва да бъдат анализирани, но всъщност се използва сега за натравяне на самите модели, така че да бъдат компрометирани не само произведенията на изкуството, но и моделите съответно. Добре. Тук приключваме първият ни епизод на виртуалната седянка подкаста. Благодаря на всички участващи за отделеното време и до следващия петък. Чао, до следващия. Чао всичко. Чао. Чао.